Здравейте хора, аз съм Песян. Аз съм Никол. И днес ще оцеляваме за 2 часа с 10 лева и ще идем до един магазин и ще се върнем, когато сме в магазина. И здравейте хора, завърнахме се и сега влизаме в магазина и си купуваме неща за 10 лева. Ники, извади ми парите от джоба. Чакайте хора. Ето ги и 10 лева. Да, елате. Сега, дано да ни дадат да снимаме тихо. Така, ще си купувам рулетники. Ако искаш. Не, ела ще ти покажа един по-хубав сладолет. Обаче трябва да внимаваме, защото той сладолет май е 3 лева. Така хора, ето този сладолет е много. Сникерса. О, аз такъв не обичам. Аз обичам, а не ми съде. Аз смятам да си купим нещо пуканки, нещо сорт. Все пак имаме 10 лева, да внимаваме. Такова. О, и тези ми. Нищо, че са малко момически, обаче много ги харесвам. А, не, тя са зеленото харесвам. Те са ми любими. Тези са нелюбими, но 1,10, 1,22. Ники, взимай го. Това взимай. Взимай. От 2? Да, взимай. 2 и хора, аз така искам и аз и Ник покажа. Хора, Ники, върни моето. Ники, ти по-добре не яш. Хора, ще ям с ласаби. Това сигурно ще ми изкълчи езика. Ники, по-добре не си купувай с ласами. Хора, вижте, това е ласами. Аз ще си купа и едни. Хора, но все пак да излизаме от този магазин, защото Това пакета и за мен ли си взел? Това е за мен. Защо след това да излизаме от този магазин и поне най-много 5 лева сме похарчили, защото след това ще ходим в друг магазин, казва се Слави Мес, и така ще отидем на касата да ги платим и ще се върнем, когато сме пред Слави Мес. Чао! И хора, излязохме от магазина, купихме си, сметката не беше колко, не беше 3,54. Да, 3,54 и още имаме там пари, 6 и нещо има. Колко? 6 Ето. и 6 стотинки. Да, 6,36. Ето я. И чантата, покажи. Ето. И ето всичко. Хора обаче иска да пробвам. Това с ласавите, сигурно ще пия вода на... Обаче хора, и това дето аз си го взех, то е луто. Да. Нейното е май с лук. Общо е много луто, обаче... Обаче моето с ласаби е много по-луто. И има лук в моето и кетчуп. И лутеница... Обаче моето е по-луто от твоето. Малко. Добре, хора, ще се върнем, кога сме пред магазина. Чакай. Ето и чао, хора. И здрасти, хора, влизаме в магазина. Обаче няма да го спираме. Обаче трябва да сме тихи, защото да не ни заблеят часовете и камерите да ни гледат. Хора, за сега не ни забелязаха. Обаче трябва да сме тихи. Така. Има едно. Аз към Кенчо Миринда. И аз така да вземем Кенчо Мириндата, да. Ето, давай, Ники. Дай, аз да телефона ти ги вземи. Дръж хубаво. Чакайте хора да не закривам камерата. Ето сега ще вземи от тези 2 кенчета Миринда. И готово. Чакайте хора само. Трябва да държи Миринда. Да. И смятаме да си вземем същото. Добре си. Да сме си. Взимаме си. Да. Добре сме, хора. Сега ще се преберем у нас, но чакайте само да платим. Сега ще се преберем у нас, ще ги оценяме. Тихо, обаче да не ни чуват. Тихо, мокнете, тихо. Сено, не, няма тихо. Тихо, хора. Сега ще скрия камерата.
хора, добре, не забелязаха, добре, че карат. Сега брадовчетка ми Никол ще пъхне мириндата. И хора, останахме се... Колко? Ми с малко. Пари сме 2 и... Чакайте, хора. 96 стотинки. 2,96 от 10 лева за двамата е доста добре. Добре, хора, чао. Ще се видим у нас. Така, хора, прибираме се. Сега сме в асансьора. Да, хора, ще се приберем. Сега чакаме асансьора и ще оценим с бравчетка ми. Обаче бравчетка ми каза, че трябва да изям цялото васаби. Няма го изям. Ще го изядеш. Брат, няма как, бе. Предизвикателство. Хора, Извиняваме. хора, аз няма да мога и много да изям. Това е васаби. Еми, да не се купувам. О, тя ме предвиква да изям. Няма изгласи. В целия пакет поне са 20. Трябва. Хора, Анти Студио, като ядат васаби, по едно е такова малко и става. Не мога да се сдържат, не, брат. Май няма го ям тяло. Ами явно ще се наложи. Добре, хора, ще се върнем, кога сме се оправили и на маста. И здрасти, хора, тя ще извади сега цялата чанта. Води. Хора, как? Хора, това е моето. Не Това искам. трябва да изяде цялата. Не искам да го виждам. И покълти, ако Това са моите. му залеси да си такова. Ето едните поконки са там. И моите покълти и мириндите. Тази е моя, е тя. Но сега ще ги отворим мириндите, за да ако ви залеси нещо. Аз не мога да го отворя. Ясно мога. Чакай, хора, че... Отворих. Готово, хора. Ето ги. Добре. Хора, не ми се яде това с васаби. Добре, едно ще трябва. Добре, първо тя ще отвори мирите. Аз само ще го отворя да видя как мирише. О, вот ми ще вкусно. Я. Ама почваме да си ги ядем, хора. Чакайте, сега да кажа колко. Не, първо тя ще лапне едно и ще му кайко. Все пак крути малко. Колко му даваш? 10? Чакай. Аз му давам 10 от 10. О, аз на моето сигурно нямам. Дано да не играм на голям парче. Ето. Не искам. Хора, аз си го ям моето и така. Не, брат, не мога да го лапна. Нямаш избор. Добре, лапна. 3, 2, 1. Хубаво ли? Ще го опитам неговото, той да опита моето. Брат, обидай моето, не да гарантирам ти. Чакайте, хора, да дам палченце. Ето го. Не ги майтава настрани, не дей. Хора, това е много хубаво. Сега се отреш. Не е вярно. Аз на него му дам 10 от 10. Ако искаш да еш моето, аз дам моето. Не, хора, ще долу с чаша вода, не мога. Има мириндата. Не. Хора, трябва да го изяде цялото. Хора, после ще го изям цялото. Не може. Добре, поне да минем към покънките и да ги оценим. Не. Ма Ники, брат, не мога да изям това, Не. Трябва. Добре, хора, ще се върнем след малко. Така, хора, предизвикал го да ги изяде всичките. И ето пакета. Малко вече... остана, много маничко. Маничко. Но няма да го изям. И пакета вече е почти празен. И тя може да се отваря. Защото хора, това е убийство на пътя. Да. Давай да оценяваме. Първо аз ще оценя. Ето ги, ако някой не знае какво представлява.
вътре топчета. Да. Те са момически, обаче ма кефът много. Първо аз царя. 10/10. Хайде, 10/10 кусни. Да. 10/10. на мириндата. Ама честно, защото все пак е малко късала, ще така. Дай първо чучене. Майла пред хората да пише. Дай. Хора, аз си дам 10/10. Аз сигурно няма да я дам 10/10, защото е малко гръцирана, не знам. Хора, не искам да съм като нея, да съм вече, ако трябва да бъдем честни. 10/10, обаче ще пробваме и с други вкусове, и за съжаление пак трябва да опитам васабито. Значи, Ники, ти ще пробваш, какво си мислиш? Хваща една погонка и миринда и под. Значи, първо, лапа мирина.